Здравейте, колеги фидеристи! Ето, че днес е ден, в който да си поговорим за риболов. Ще ви представя два съвсем елементарни монтажа. Обикновен патерностер и подобреният монтаж на патерностер на Стив Гарнер. За тези, които нямат опит в фидер риболова, ще спомена, че предназначението на патерностера в дадени ситуации е да даде определено положение на поводите или повода спрямо основното влакно. У нас все още патерностерът не е така разпространен, но в някои западни страни, най-вече в Русия, просто патерностерът се превръща в нещо като вълшебна пръчица за риболовеца. За целта на този монтаж ни трябва едно парче около 60-70 см влакно, една обикновена отворена кошничка, една бърза връзка и вирвел с карабинка. Или пак може да бъде заместен от една бърза връзка. Това е влакното, което ни е необходимо за монтажа. Както казахме, около 60-70 см са напълно достатъчни. Ето, отрязваме в този край. След което влакното сдвояваме последния начин. Ето така. Ето така. Тук, в горния край, правиме най-обикновен воден възел, който е с 3 до 4 намотки. Ето. Направихме 2 намотки, тук една 3. И за по-сигурно правим още една намотка. При което, при това положение, влакното се намокря преди да се стегне, за да няма излишно късване. Защото иначе при сухо влакно монтажа отслабва и може да се получи скъсване. Ето така. Тук вече сме затегнали. Ето какво се получи. Получава се един клуб. Който клуб зрително го разделяме на 2/3. И го срязваме в този край. Ето така. Получаваме един къс край и един дълъг край. Към късия край ще привържем една отворена кошничка. Ето така. С най-обикновения възел. Или така нареченият самозатягащ се възел. Правиме 5 намотки. Прокарваме свободния край на влакното през ухото и стягаме. Тук излишният край отрязваме, но не до край. Ето така, трябва да има малко от влакното да стърчи. Така. Към дългия край ще привържем нашата кука. Ето я. В случая съм избрал малко по-голяма кука за самия монтаж, за да може да се вижда по-лесно. Иначе може и да се употребяват куки в диапазон от номер 10 до номер 16. В случая това е кука номер 8
с дълго рамо, което се употребява за морски риболов. Но за монтажа ми струва, че е добра. Връзваме куката ето по този начин. Така. Ето. След което правиме от 5 до 8 намотки върху рамото на куката. 2, 3, 4, 5. Хващаме с двата пръста тук и задържаме влакното, при което издърпваме назад, за да може влакното да дойде към самата опашка на куката. Ето. Ето така. Изтегляме назад влакното. И получилият се възел идва непосредствено над самата опашка на куката. И с тази част, ето така, затягаме. Отново изрязвам лишния край на влакното. И ето, нашата кука вече е завързана. От тук, ето просто махаме тук тази излишна част от влакното. Ето така. С което нашият патерностер монтаж е готов. Ето това представлява обикновения патерностер. Тук в горния край, без да използваме вирвел или бърза връзка, правиме най-обикновен клуб. Ето така. Прекарваме малкия клуб, прекарваме през големия 3 пъти. И затягаме. Излишната част отново се отрязва и вече окончателно монтаж патерностер е готов. Основното влакно се привързва ето към този клуб. За да направим подобреният монтаж на патерностер на Стив Гарднер, отново е необходимо да вземем едно парче влакно с дължина около 60-70 см. Влакното сдвояваме като за обикновен клуб. Ето така. Тук в тази част ето, правим един голем клуб. Влакното го прокарваме 3 пъти през големият клуб. Така. И затягаме. И се получи един голям клуб, който зрително разделяме ето тук, за да получиме късия и дългия край. На късият край правиме едно малко клубче, най-обикновено с троен възел. И затягаме. В последствие към това клубче ще закачиме в случая нашата кошничка или дънна тежест.
Така. Правиме наново едно най-обикновено клубче. Прекараме влакното 3 пъти. Така. И затягаме. Точно в тази страна, ето тук изрязваме, към тази част в последствие ще бъде закачен нашият повод. Ето така изрязваме. Махаме излишната част. И съответно към свободният край на влакното, който остава, ето, в случая този, отново правиме най-обикновеният клуб. Така, този край прекараме 3 пъти през големия клуб и затягаме. Махаме излишния край. Това е готовият подобрен монтаж на патерностера на Стив Гарднер. Ето тук към това клубче закачаме нашето основно влакно. Тук към късият край в последствие закачаме, съответно тук закачаме кошничката и към тази част привързваме нашия повод. Този монтаж е изключително добър за участъци с тинести дъна или за река, както и за водоеми с малко по-силно течение. Колеги фидеристи и всички, които обичате риболова, апелирам към вас, нека се обединиме и да кажем не на месарщината, не на браконьерството, нека да опазиме чисти водоемите, в които упражняваме нашето любимо хоби. И тръгвайки си от водоема, последното, което остава след нас, да са стъпките. Колеги, вдясно от мен ще видите предишните ми 2 видеоклипчета. Вляво от мен ще се появи бутон абониране. Ако до сега не сте го направили и имате желание, може да натиснете именно от тук и да се абонирате. И ако информацията от днешния видеоклип ви е допаднала, то моля дайте палец нагоре.